тук е играта да превърти. Празни приказки не търпим, кинтите вали да ги преброим. Чият пишман, терикати аман, без гледа филма, че са номер 1. Да се излат, нямат капка срам, респект за тях няма как да дам. Рапа им тъп като шоу вечерно, което от всякакъв смисъл лишено. Всички разтикват квартала на дребно или правят чалга, защото било модерно. Слушай малко сега как се прави, как с микрофон се борави. Тука нататъка аз ще разцепвам без значение дали ти се нрави. За да спечелиш трябва първо да рискуваш. По-добре да действаш вместо само да умуваш. Рано или късно се разбира колко струваш. Или правилата следваш, или ги диктуваш. Искам на моя бит такъв такта цял да клати. Искам на месец минимум поне по 3 заплати. Банков път или в брой няма значение. Важното е винаги да има кой да плати. Искам на моя бит такъв такта цял да клати. Искам на месец минимум поне по 3 заплати. Банков път или в брой няма значение. Важното е винаги да има кой да плати. За твоята бълен стяга боли ме фара, бих те изпушил кът мара. Разбери, че ти насикат стока втора ръка на пазара. Мистер Ди, що се подкара, никой не мога изкара от бара. На всяка звезда от OnlyFans, вместо кеш бих и дала го по бара. Питам те сега, ще учиш, ще бачкаш ли? Или наготово ще чакаш целта на занятието, схващаш ли? Или назад ще оставаш съобщение, всички въздухари, мерзаци, предатели, измекари. Всякакви подобни екземпляри. Suck my fucking dick, everybody, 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 everybody. Искам на моя бит такъв такта цял да клати. Искам на месец минимум поне по 3 заплати. Банков път или в брой няма значение. Важното е винаги да има кой да плати. Искам на моя бит такъв такта цял да клати. Искам на месец минимум поне по 3 заплати. Банков път или в брой няма значение. Важното е винаги да